Много ви благодаря, че сте тук тази вечер. На представянето на една книга, която излезе съвсем наскоро. И тя в началото да кажа, че днешното събитие е част от една нова инициатива, която правим от издателство ОМОФОР, седмица на православната култура в София. Инициативата ни правим за първа година, първо издание и сме много радостни, че срещнахме подкрепата на Софийската митрополия и благословението на негово светейшество патриарх Неофит, който е и нашия софийски митрополит. Проектът се осъществява с подкрепата и на Министерство на културата и много ми е приятно, че тази вечер сме се събрали за представянето на една богословска книга. Тя е на отец Стоян Челиков, който служи в столичния храм Свети Георги в квартал Дървеница. Но освен това, той е доцент, преподавател в Пловдивския университет в катедрата по теология към философско-историческия факултет. Това не е негова първа книга. Той има няколко издадени заглавия за гърба си, като през 2012 година издателство ОМОФОР имаше удоволствието да издаде неговата така катехизическа книга, мога да нарека, Православната вяра и живот, която може да откриете горе в книжарницата. И тази вечер сме се събрали да поговорим за един негов академичен труд, едно негово академично изследване, но аз съм сигурна, че то би представлявало интерес не само за богословите и за студентите по богословие, а за всеки един от нас, който иска да се приближи до таинството на един от най-големите празници християнски, най-големите празници за нас православните, това е празника Успение Богородично. Разбира се, казвам да се докоснем до таинството, защото тайната на този празник е толкова велика, че ние с нашия човешки ум не можем да бъдем напълно въведени, напълно да я проумеем, така да се каже. Но това е едно прекрасно изследване, което ни въвежда с много така големи детайли и прецизност в едно голямо познание. За мен е удоволствие да ви представя гостите ни тази вечер, които ще споделят впечатления за книгата. Това са отец Ангел Ангелов от столичния храм Света София, който е и духовен надзорник на Софийска епархия. И отец Ава Кокутев, който е фимерий на академичния параклис на Богословския факултет и преподавател в факултета. Но ще дам думата първо на автора, на отец Стоян. Здравейте на всички! На първо място благодаря на всички, че сте тук. Тези, които се познават, тези, които не се познаваме. Може би трябва да първо за благодарности към Бог, че той ми даде сили да направя това изследване, защото според мен само по един човешки път така срещнах много, много трудности, докато писах, докато изследвах, докато анализирах всичката книжина, която имаше по този въпрос за Успението на Божията майка. И с това напълно аз обръщам към Бог с благодарност, както каза и с апостол Павел. На второ място, разбира се, трябва да благодаря на прекрасна екип на ОМОФОР, който направи тази прекрасна книга. Направи възможно издаването ѝ и се надявам тя да достигне до читателите сега. Разбира се, на отец Ангел, на отец Сава, който сега ще кажа своите впечатления. За първи път много книга излиза, много съм радостен, много съм щастлив, че излиза с благословението на Него Святейшество. Това ми дава по някакъв начин дразновение, защото пак казвам го так, всичките спънки, докато пишех текста, докато го изследвах, анализирах. Някак си, когато
така съвсем духовно преживяване, когато има благословението на Кириада, когато има благословението на Негово Светейшество, някакси се чувствам сега като че ли всички тези трудности, които са били, че са вече с благословението на Бога наистина били и както каза апостол Павел, това, което е зло, да се обръща на добро. Това изследване, което съм го направил, което сега вече вижда бял свят, благодарение на екипа на МФОР, е плод на многогодишна работа. Може би причините се крият още преди, сега ако трябва да ги смятам колко години са, 92-та и 93-та година, когато бях студент по Богословски факултет и прочетох една впечатляваща студия тогава за мен, на две части на професор Димитър Дюгеров, Възнесение на Божията майка. И всъщност тя тогава ме провокира, защото преди в мен, както всеки един текст, когато четем смисъл както на тази книга, на всеки един текст е да даде отговори същевременно, обаче и да зададе някакви въпроси. Защото разбира се, че ще има хора, които не са съгласни както с моят текст, така и тогава с професор Дюгеров, въпреки че той беше едно голямо име и е голямо име в догматическото богословие, доен на догматическото богословие тогава. Но четейки неговата студия в две части, аз още тогава намерих някакси смущение в себе, защото виждах от една страна аргументираните обосновки на този знаменит учен в България тогава. И от друга страна, това, което аз все пак все още студент втора или трета година си спомням богословски факултет с малки знания по богословие, но това, което беше тогава за мен е важно, че аз много обичах православното богословие, както и сега разбира се, може би с това и станах свещеник, като се служа на Бога с изцяло. И богослужението намирах някакси не съответствие с това, което професор Дюгеров изтъкваше като тези, като аргументи. И за това темата за Божията майка винаги ми е била любима, срещайки се с знамените за мен тогава професор по адвентистко богословие Тоти Коев. Той ми направи впечатление огромно като преподавател, като родит, като интелигентност, като култура. И с това реших да работя с него магистърската си теза за Божията майка. Но в тази посока, православното учение за Божията майка, с оглед на римокатолическия догмат от 1950 година. Тоест, реално това беше в известен смисъл следване отново с спението на Божията майка, въпреки че по съвет на професор Коев трябваше да се насоча с следване включително на римокатолическото учение, което не беше положено, но той така настоя, за да може темата да бъде следвана по този начин. Така че професор Дюгеров тогава ме мотивира и аз направих първите си стъпки тогава в изследването на тази тема. И в следващите си години, вече и като университетски преподавател, никога не съм преставал да нося в сърцето си, да мисля за нея, да събирам литература, да пиша някакви бележки, които може би след това са се променили във времето, в годините. Може би първият опит пак по тази тема беше първата книга, която зададах за Стигагори Палма, учението на Стигагори Палма за Божията майка, богословието на Стигагори Палма за учението за Божията майка, богословието на Стигагори Палма. Пак беше конкретизирано именно посоката винаги за спасението на Божията майка. Една тема, която е много голяма, която иска много време, много усилия, много труд. И аз мисля, че тези години наистина положих така последните няколко години основно труда вече да седна, да систематизирам и да напиша всичко това, което през годините съм го събирал, изследвал, анализирал и така носил в сърцето си като идеи. Според мен основното, което е важно в този труд е самата теза, която ще го кажа, но не хипотеза, за мен е теза, че можем да говорим в празника Успение на Божията майка, разглеждаш го в сестрата, както аз съм го разглеждал, не само за нейното успение, но и за нейното възкресение. Аз изследвам темата сестрано, още с историята на празника, с неговото възникване, с
с наративите, първите разкази, които са открити с тези текстове. След това акцентирам обаче на химнографията и на словата на отците. Защото те са за нас в православното богословие основните извори. И разбира се на самата иконография, която потвърждава казаното вече в откритните текстове, казаното в химнографията, казаното в словата на отците, студентските текстове и затвърждава вече по един или друг начин моята теза, която аз говоря, с която защитавам, която аргументирам. Акцентирал съм на преди всичко на съдържанието на празника и за това са изследвани химнографски текстове в основа на два ръкописа, които са от 11 век. Един от Синайската колекция 631 от манастира Синай, на планина Синай, гръцкият текст, гръцкият текст, а другият старобългарският текст е ръкописа Та, които аз самият не бих имал възможност така задълбочено да изследвам, ако не ми беше оказана отново помощ. За едно такова сериозно изследване, според мен, скромното мнение такова, че наистина не е достатъчно само да имаш много години, както аз имах, да го изследвам всичко задълбочено, но трябва да се страна помощ, защото човек не може да бъде юридит във всичко. И с това аз изследването на тези текстове получих огромна помощ за това прозводите по място на Бога. Защото доцент Роман Кривко от Русия ми помогна в работа с ръкописите, както и разбира се, в България получих помощ. И за това беше възможно изследването на самите ръкописи. Ръкописи от 11 век, които показват какво е било състоянието на празника в древната църква. След това са направени някои разночетения според други ръкописи, които пак получих благодарение на доцент Роман Крико, тъй като пак казвам, в работа с ръкописите основния принос всъщност принадлежи на него. Това съм го изявил вече в книгата и така че още веднъж горещо благодаря на него, въпреки че го няма тук, но задочно не съм пристанал да му благодаря, защото когато той така се отзова със сърце. Просто това беше един голям жест за мен, който аз и до сега така мога само най-сърдечна благодарност към Бог да изказвам за него. На второ място са химнографията, която е изследвана във връзка с развитието на празника, са словата на отците. Защото словата на отците, те потвърждават това, което казват химнографите. Много често, дори виждаме както случа, примерно с Тикознама Юнски или с Тиян Банаскин, с Тиндрей Крицки, това са освен слова на отците, които са писали проповеди, които те са произнасяли като духовници за празниците, това са също и химнографи, които пишат стихия или ще бъде канон или ще бъде както конкретния случай, за самият празник. Така че събитието може да видим примерно в Стояната на Скин, как има едно потвърждаване на това, което той говори в своите слова за успението на Божията майка, как би има препотвърдено в неговият канон, примерно, който той пише за успението Богородично. Така че винаги съм търсил, докато съм изследвал всестранно, да бъде обективно, въпреки че, когато един изследовател изследва една теза, той не може предварително да се даде своята теза и след това аз направя изследването. Но аз също, когато почвах да пиша, тъй като беше продължение на години съм изследвал материали, се насочих именно към аргументиране на тази теза, че освен успение в празника, успение на Божията майка се бори за възкресение. Това е моята теза, която аз защитавам, която може би ще срещне, как да кажа, опровержение. Както някога професор Дилгеров е написал цяла студия. Но тази теза аз се развивам в цялата книга
И за тази цел, освен кинография, основателна цифра и кинографията, в третата глава на книгата изследвам вече съвременно състояние на празника. Защото празника в православната традиция, той, освен че в миналото едно събитие, което се осъществило, т.е. това е смъртта на Божията майка, той всеки път в нас става настояще тогава, когато го празнуваме. Есхатологията е нещо изключително важно за православното богослужение, изобщо за православния духовен живот, за православното богословие. И всеки път, когато ние празнуваме някой празник, всъщност ние актуализираме това събитие. То се случва и в вечността. И затова не съм се задоволил само с изследването на празника, така както бил примерно само в апокрифите, за които има много изследвания. Може би най-много изследвания има връзка с празника, Успение Богородично, за апокрифите на празника. Там нищо ново не съм казал, мога да кажа. Но аз продължих в една трета глава, в която разглеждам състоянието на празника, търсики да аргументирам тази теза, която съм поставил, че в празника Успение на Божията майка вече може да се говори за Успение за Успение и за нейното възкресение. И с това изследвам две последования, чинът въздигане на Панагия, в който се срещат древни податки за възкресението на Божията майка и заедно с него, вече който стана така едно последование около на Божията майка, което е много актуално, което в България почва да се практикува вече не само в храмовете, които са в чест на Успението на Божията майка, но и в други храмове, поради огромната почет към Божията майка. Изследвал съм и това последование, тъй като то вече част, то е част от празника, пак казвам, публикуван още повече в минеите, които са в законно-славянски език, именно с тази идея да бъде по-разпространена. Освен че срещаме податки в това опило за възкресението на Божията майка, там има някои смущаващи факти, че се прави ролята на Божията майка по-голяма за православното богословие и богослужение, отколкото тя е. И има една аналогия, която аз правя в своя текст, че това опило на Божията майка всъщност е подражание на логото на Господ Исус Христос, и това е именно опасно за неговото служение, както и самите химографски текстове, които така хиперболизират, преувеличават в известен смисъл на някои места ролята на Божията майка за спасението на човека. И с това дори давам едно така смело предложение за бъдещата употреба, защото е хубаво да се задържи, разбира се, ролята на Божията майка в православното богослужение. Но по-скоро по някакъв начин самите химографски текстове да не бъдат по толкова, да ги няма тези силни моменти, където така наистина Божията майка като че наподобява този нов догмат, който Римо-католическата църква се кани да приеме за спасителница на Господ Исус Христос. Освен това, книгата завършва с изследването на два празника, полагането на дрехата на Божията майка и полоса на Божията майка, тъй като те имат отново отношение към самата тема, темата, и по-скоро бих казал с тезата на темата, която аз изчитавам. И стандартно, това, което е всяко едно изследване за Божията майка, присъства едно няколко штрихи има, съвсем кратки за Успенския пост, тъй като отново присъства в празник и аз не мога да го подмина. Но, пак казвам, стремежа ми, когато съм анализирал, когато съм изследвал темата, е било именно да направя едно всеохватно, пълно, всестранно, доколкото е възможно с по-човешки сили изследване на темата за Успението. И с това, въпреки че темата, книгата се получила така обемиста, надявам се да достигне до читателите, до тези, които се интересуват, както каза и Сандра, не само до преподавателите по богословие студенти, но по-широк кръг, въпреки че пак казвам, тя е академична книга, но винаги съм се стремял, когато пиша, така, езика да бъде по-достъпен. Според мен, моето лично мнение, скромно мнение е, че академични преподаватели трябва да съобразяваме с аудиторията, за която пишем. Ние не трябва да се затваряме.
не трябва да пишем само един за друг, защото няма кой да ни разбере. А смисълът, както и на Евангелието, както и изобщо на богословието, то е да достигне до по-широки кръгове. Иначе то става непознато. Ние пишем една книга, опровергаваме една теза, след време се появява друга, трета, четвърта. Но смисъл на православното богословие, според мен, е именно то да стане достъпно доколкото възможно по-широк кръг от читатели и от хора, които се интересуват от него. Още веднъж горещо благодаря на всички, които по някакъв начин дадоха принос за това изследване. Много хора прочетаха това изследване. Благодаря сърдечно на всички наистина, които положиха труда, защото пак казвам, да се прочете един такъв обемист труд, иска се до някъде усилия. Иска се усилия да отделиш времето, да решиш семейството си, ако трябва, защото ти трябва по някакъв начин да се концентрираш. Това не е книга, която може да се чете пред телевизор. Трябва човек да се концентрира, да седне, да чете, да се задълбочи. За може да вникне в идеите, които авторът казва, което насочва вниманието. Така че благодаря наистина на всички, които по какъвто и да е начин са допринесли за да мога аз да създам този труд, да излезе вече наяве. И пак ще завърша с това. Благодаря на Бога на първо място. Благодаря на Бога. И разбира се на отците, които тук сега ще представят текста, защото, как да кажа, аз се опитах да дам моята гледна точка, но винаги, когато се чете един текст, аз съм го изследвал, разбира се, но когато се чете един текст, смисъл на този текст е той да все пак да има и отзвук във всички останали. И с това се появяват и други тези. Според мен е едно от ценните неща в това изследване, че то отваря нови научни полета. Може вече на основата на това изследване да се направят други изследвания. Примерно, може да се направи изследване за оплодотворението на Божията майка, но самостоятелно изследване може да се направи, което липсва. Примерно, физична въздигане на панагия. Тоест, и никой не е задължен, разбира се, въпреки че аз съм положил огромен труд да се съгласи с тезата, която аз защитавам. Въпреки че пак казвам, това е многогодишен труд, но той да бъде, слава Богу. Боже, пак ще кажа, благодаря на всички, които сте тук. Благодаря и на отците, които и те дойдоха да подкрепят и да кажат своите мнения. Отец Ангел, заповядайте. Аз и да почвам. Да. Той ми каза доста много неща, ето аз исках и да кажа. Аз пак ще почна с един спомен, защото той почна с спомен. Той го описал този спомен в самото начало на книгата. И то много интимно много все пак. Да, спомня си, може би е било някъде преди 6 години, ми изпратиха да служа в един столичен храм на празника на Успение Богородично. И тогава, слизайки от автомобилите, една жена се доближи до мен, бираха кампани, беше много тържествено и пита: Велче, какво толкова се празнува тук? И аз си казах, един от най-големите празници в църквата, Успение Богородично. С нея имаше дете. Тя ме запита какво значи това Успение. И аз буквално ми казах, ами смъртта на Света Богородица. А, това празнуваме. Казвам, да, това празнуваме. Но детето като личи беше далеч по-опитно майка си, той каза, анима Света Богородица може да умре, що ме родила Христос. И тогава си задавал въпроса, вървяйки към храма, колко релативен е за нас това празник. Отец Стоян съвсем ясно говори за това, за възкресението на Света Богородица. Ние в очакването на този празник губиме цялата си концентрация върху това какво става. Защото пред нас е преминал един пост. Ние сме чели канона на Света Богородица, което така прекрасно описано именно раждането на тази традиция, въобще появата на този канон в последната част на тази книга. И в очакването на този празник забравяме най-важното. Какво празнуват? Защото ние достатъчно в това да бъдат изчетени дадени канони, да прозвучат съответните тропари, да си служи Светата Божествена литургия и с това да поставяме края на празника. Всеки един, който си задава тези въпроси, защото ако онова, което учи църквата и което всеки един православен християнин, ако го запиташ какво е станало на Успение Богородично, всеки ще каже, да, Бог е взел тялото на Света Богородица.
Но тогава ние имаме ли право да говорим за взимане на това тяло, щом не има, щом имаме смърт? Тоест имаме такива прекрасни примери в Стария Завет, взимането на Енох, на Свети Илия. Но там няма смърт. А тук има смърт. Тогава подходящо ли е да говорим за това, че Богородица е била взета с тяло? Ако е била взета, имаме смърт, значи и е взета с тяло. То не може да не говорим за възкресение. Онова, което говори отец Стоян. И това може би е най-ценното в тази книга. Всеки един, който си ги задава тези въпроси, до известен степен това е някаква спекулация. Тук не става въпрос единствено само на някакъв духовен и живян опит. Именно в мисълта не може да не стигнеш до тези въпроси. Тая книга дава отговор на тези въпроси. Защото тя почва да проследява празника от самото му начало. Празника като катизма, първият празник, който е. А въобще как се гради и как се гради и развива богословието. Идеята за взимането, за успението, след това за взимането на Света Богородица, за възнесението, по-късно този догмат, за който той говори, именно тази студия. Да, римокатолическия, но той е писан в студията на Диоген, който пише точно заради този догмат, защото той 1950 година вече излиза догмата, абсолютно. И може би грешките, както отец Стоян много ясно го пише това нещо в книгата, всички тези грешки, омаловажаването, да кажем, на специално на това свидетелство, което дава св. Иван Дамаскин, е вследствие на това, за да опровергае този догмат, което, да кажем, не е чак толкова оправдателно. Но всичко това някакси води до изграждането собственото мнение на този празник, който е удивителен. И проследяването, тук искам да кажа, че всяка една грешка в мариологията или отклоняване е вследствие на отклоняване правилното възприятие на богопрощението, на загубата на христологичната ориентация. Това е най-важното. И това е изведено в тази книга. Тоест, започвайки, ние разбираме накрая най-ясно, че става въпрос и няма нищо страшно в това да говорим за възкресението на Света Богородица. И разбира се, всичко това, което става в нейния живот, става вследствие на христологията. Тоест, празникът е погледнат чрез христологията. Това, което става с Господ Исус Христос. Най-удивителното, може би, за Света Богородица е това, че ако погледнем Светото Евангелие, не са много местата, които се говори за нея. Тоест, няколко са, където се съобщава името на Света Богородица. Имаме изградени множество празници, които в повечето случаи са вследствие на неканонични текстове. Някакси отец Стоян Католичи има притеснението да отговори за тези апокрифи, като през цялото време графията, която е вследствие на този апокриф. Но апокрифа е даденост. Тоест, за това, че ние празнуваме празника Въведение Богородично, дори Успение Богородично и всички други богородични празници са вследствие, да кажем, главно на едно Евангелие, което то не е възприето като канонично Евангелие, но преданието на църквата държи в себе си това Евангелие. То е доста популярно, още от 6-7 век говоря за Евангелието на Яков. Или Евангелието, Богородично Евангелие, който по-известно. Тъй, че тая книга до известна степен беше много очаквана от вярващия човек. Защото, ходейки на църква, осъзнавайки богословието на тази църква, не може да не си зададеш въпроса именно в тези неясноти относно точно празника Успение Богородично. И понеже книгата е написана благодарение на тълкованието на химнографията на празника, също така разгледани са някои от словата. Тук става въпрос за трите слова на Свети Иван Дамаскин, които са разгледани в това. Стигаме до ясния, точния, категоричния изказ на Свети Григорий Палама и разбира се на неговия ученик Филотей Кокин, където ясно се затвърждава именно това мнение.
за Възкресението на Света Богородица, което е напълно естествено, т.е. напълно логично за всеки един вярващ, няма нищо страшно в това да го кажем. Преди това се разглежда със словата както на свети Климент Охридски, там виждаме, там има той е към Възнесението по-скоро един устрем и разбира се словата на свети Никола Кавасил. Така че това са изключителни такива попадения, които са много важни за изграждането на истинското верово учение на всеки един от нас като православни християни. Мен ми харесва също тая глава, когато се разглежда не единствено само в химнографията, омелитичните слова, разбира се, а там, където се разглежда и иконографията. Защото това носи в себе си също този жив интерес. Вярвам, че се запознах с неща, които аз не знаех. Особено за първата миниатюра, която показва Възкресението, т.е. Успението на Света Богородица, именно личностното присъствие там, как са пресъздадени. Безспорно всичко това лежи върху апокрифни текстове, които не са, т.е. те са възприети от преданието. И постепенно как се развива тая иконография, за да се достигне до присъствието на самите химнографии, на самите отци на църквата, живели много, много по-късно, преди да е станало именно това събитие. Това горещо препоръчвам. В края на книгата има изображение на емблематичните стенописи. Да, има ги и те изображения, затова аз така горещо препоръчвам. Тая книга се нуждава от христомания. Защото ние, четейки всички тези канони, т.е. части от каноните, тълкуването на всичко това, несъмнено искаш да достигнеш и до истинския текст на канона. И затова, може би, за бъдеще, така, много ще се радваме на това прекрасно издание, да излезе една христоматия, където съответно да ги има, би било по-добре, защото сега вече така се прави, те са билингва, т.е. съответно на гръцкия текст, от другата страна на преведение на български, на съвременен български. И разбира се, това, което е на старобългарски, да излезе пак на български. Така че хората наистина да се наситят, защото тая книга, аз много съм мечтал такова нещо. Искрено, не го казвам тук пред отец Стоян. Мечтал съм да се появи една книга, която да разкрие красотата на богослужението, именно в силата му на богословието. Това е най-важното нещо, защото в църквата минава утренното богослужение, там някой промълвява един-два канона, които повечето хора нищо не разбира, защото те са на църковнославянски. И цялото това богословие остава скрито. В най-добър случай, да кажем, когато навлеземе в Великия пост, тогава синаксарите показват именно това разгръщат, това богословие, но колко и в колко църкви се читат тези синаксари. И те, благодарение на това, че ги има преведение на български език. Затова тая книга изисква в себе си една христоматия. Да. И ние се надяваме много, че в най-скоро време ще го има. Мисля, че всеки един, който вземе книгата, ще се обогати, защото първо книгата е много богата като фактология. Признавам си, че зададени отци, за първи път чувах, т.е. не познавам въобще тяхното творчество. Например, Йоан Вилмекър, този, който цитираш, за първи път го слушах, чувах за него. Проследяването на изграждането на празника и разбира се, изграждането на богословието на празника. Това е най-ценното нещо в книгата. За мен е кулминацията, разбира се, е разсъждението върху самото Успение. Да, това мога да кажа, като после разбира се, че го развием от другия. Я вижте само микрофона нещо, размърда и кабела. Не кабела отдолу. Кабела нещо не е влязал както трябва. Не, без микрофон, тук да ставим, после ще се занимава. Добър вечер от мен. Благодаря на тези Стоян за поканата.
Ами, аз всъщност се чудя какво да добавя, тъй като много неща бяха казани. Ще ти кажа просто няколко думи за моето впечатление от четенето на книгата, моя опит с нея. Аз също като отец Ангел си мечтаях някой ден да прочета такова изследване между другото за празника Успението, и когато те стоян ми каза, че написа точно такава книга, много се зарадвах. И чаках момента, в който да ми я гледа и прочета. Това, което ме впечатлява много, от една страна е точно този подход на литургическото благословие. Докосването до благословието и влизането в тайната на благословието през литургическите текстове и през опита на църквата, който обаче върви винаги с цялото ветрило от избори, материали, освен химнографските текстове, това са умилите, проповедите и се стига до ядрото, догматическото ядро, до същината на празника. Много ми харесва, че отец Стоян някакси много деликатно с една... Има едно недоизказване понякога, което е от уважение към тая тайна, която не може да бъде просто така назована. Около нея някакси се кръжи, около нея се достига чрез едно съзерцание, както той отбелязва. Порази ми, понеже не бях наясно с самата градация в честването на празника, точно това обратно проясняване на празника. В началото има един доста изчистен празник, празника на Успението, който е установен около 5 век. За катизма. Да. Постепенно се стига, се настояват различните слове на този празник, надгражда се, сякаш се изчиства концепцията на този празник. Това веднага едно око, което е настроено да мисли исторически за нещата, ще каже, явно те изменят празника, явно те нещо му добавят. Явно има някаква човешка намеса в това. Обаче труда на те стоян показва, че това не е така. Тук виждаме този феномен, който богословието ни разкрива, има светлината, която идва от вечността, светлината, която е от есхатона и която постепенно прояснява същността на даден празник. И чрез, именно чрез феномена на празника ние се включваме и усещаме дълбината на тая тайна. Постепенно в богословието на отците за първи път по-ясно го чуваме при светия на Дамаскин, тази идея за преместването на тялото на Божията майка, а прости Григорий Палама в 14 век, пък вече чуваме ясно за възкресението на Божията майка. По някакъв начин все по-несъмнено става това учение и въпреки това трудно достижимо с мисли, трудно достижимо с съзрецание за човешки очи. Свети Григорий Палама и Филотей Кокинем, който говори за това изживяване. Тоест, празника, когато сме истори, свидетели на даден, и ние ставаме свидетели и съучастваме и съучастваме. Светлината на това Успение, това че се откроява и в нашите сърдечни очи, когато честваме. И наистина всеки би могъл да намери по нещо. Подходът на книгата наистина е много отворен, езикът е много отворен към всеки читател. Той попълно е като една енциклопедия на този празник. Той може да се чете на части. Много ми хареса и тази глава, която го свързва с чина на въздигане на Панагия. Точно този епизод с оставянето на частица хляб в чест на Господ Исус Христос при първите вечери на любовта, агапи. Оттам прехвърлянето на този чин към чина на въздигане на Панагия. Оттам дори аз намирам някаква връзка с самата проскомидия, когато се вади Богородичната частица и после за другите. Тоест, идеята за вграждането на частиците в съборното тяло, в съборното тяло на празника. Не знам какво... Може би да поведем дискусията и честването на това събитие чрез вашите въпроси. Защото... Заповядайте за въпроси, заповядайте на центъра. Първо искам да благодаря на господин Чеников за прекрасния труд, който аз познавам далеч преди да бъде издаден. Първо го изпратим в един работен вид и държа да отбележа, че не съм бях възхитен от правилата, но и тази тематика ме е вълнувала, както отбеляза още от студентски години. Имам благодарение на труда на покойния професор Георгиев.
Сега, моето разсъждение по въпроса е, че специално по отношението на професор Дилгеров, може би отецът се изрази твърде меко по отношение на този труд. Сега, всички, които са минали през тази образователна система, знаят защото, за този труд, защото сме го чели за изпит. И много от нас бяха искрено развълнувани, да не кажа друга дума, от съдържанието на тази работа. Сега това е било неговото отдение през една отдавнашна епоха, повече от половин век назад, която е имала своя контекст. Но поне по моето разсъждение, след много години се появи по отношение на този труд, който в крайна сметка отрича едно такова учение за Богородица, е, че и между другото може да намерим аналози в съвременното богословие в Скопие, Северна Македония. Когато имаш една нелегитимна църква, непризната, както е била българската екзархия, но нелегитимна църква, всички знаем, до 1945 година, тя не е била призната от никаква друга православна църква и функционирала просто като някаква религиозна фундация, примерно, призната само от българската държава. Тогава целият акцент, вътрешната идентичност на тази религиозна общност се насочва в друга посока. Тя не е ориентирана към каноничния порядък, а ориентирана да търси своята идентичност по-скоро в друга посока. И поне според мен, та посока, както в момента в Скопие, е насочена именно към различаване от другите деноминации, примерно католици или протестанти. И съответно се дава един много силен акцент в полемиката с другите деноминации, които функционират на тази територия, за да се намери идентичност, която иначе не намираме в каноните. Съответно, професор Дилгеров е докарал до крайност, една наистина много тежка крайност, търсенето на тази идентичност и е отрекал базово учение на православната църква от нейната древност. И затова всички ние като студенти, които четяхме този прословут текст, се вълнувахме, много често дори се гневяхме. Не се задържам да го кажа, много често дори се гневяхме. Дори самия професор Коев се опитваше да задържи тези емоции студентски. Затова аз съм много благодарен на отец Чирико, че той седна и написа тази книга, която е много същностна, тя е интердисциплинарна, тя обхваща материал от догматика и литургика, който практически не може да бъде разделен един от друг. Той е направил една книга с изследване с холистичен подход и затова той има базово значение за нашето богословие, затова аз съм много благодарен и от тук нататък нашите студенти ще има какво учат по този въпрос. Така че аз като преподавател по богословие няма как да не му сваля шапка и да кажа благодаря отец, това беше един прекрасен труд. Слава Богу, че беше издаден. Аз в един момент чаках да го видя, чаках доста време, защото мисля, че преди тък да ни четах текста и слава Богу, той излезе на бял свят. Прекрасно. Сега, относно понятията в успение и възкресение, мисля, че отец много добре знае, той е дипломиран филолог на гръцки език. Той знае много добре, че понятията в гръцки език, които означават успението, някакси за нас славянска дума успение не говори много. Тъй като тя е преминала от идеята за успиване към успех. И в новобългарски не я усещаме. Но в гръцки се усеща много добре, защото кимисис означава едно следобедно подремване, понякъде. Това е отделянето на светиите от този греховен свят с едно леко накланяне поляне. То не е смъртта в агония. Нали? Така че гръцката дума дава като че ли повече нюанси за това не толкова драстично разделяне едното от другото, живота от смъртта. Не, за светиите няма смърт, знаем. Смъртта е истинска само за много тежките грешници, дори не за всички грешници, в крайна сметка. Бог е велико милостив. А думата възкресение не е точно възкресение, а аналипсис. И възнесение не е точно възнесение, а аналипсис, което означава, че Бог е взел изотгоре някак си снисходил и е взел, въздигнал е съответния светец. В случая Богородица. Така че отново нямаме някакво драстично противоречие в понятията. И аз много убедено призовавам и всички колеги да обръщам внимание на тези смисли, защото църковен славянски не дава, него не му достига нещо. Той не дава този пълен смисъл на тези думи. Може би
българския с малко оговорка, с малко обговаря на термините, дори ще даде по-добър смисъл. Аз държа на превода на български език на всичките тези понятия. Искам да задам един въпрос, освен коментарите, които направих. Разбира се, всеки може да каже, ами ние тук се изказва така върху книгата на отеца. Не, искам да задам един въпрос. Смятате ли, че след като се появи този труд и след като в крайна сметка, след неговата поява, вече не може да има питания по въпроса, аз съм убеден. Това труд е достатъчно компетентен, достатъчно задълбочен, че нашата църква и нашето богословие да се съобрази наистина с него и да вече да престане с спекулации, защото наистина до сега имаше доста спекулации по този въпрос. Може ли от тук нататък да имаме по-пълноценен диалог с католиците, въз основа именно на вашия труд? Честно казвам, не, това е директно. Разбира се, труда ми прави... Аз умишлено съм се включвал в разработването на католическото учение, но доцент Рибов много ясно направи тази наистина съпоставка с католическото учение, защото реално, наистина, с католическото учение има една много голяма прилик. Въпросът е, че да се говори за диалог на базата само на този догмат, според мен, някакси не е достатъчно. А аз не мисля, че точно този догмат той е единственият, който не разделя. И мисля, че по-скоро едно такова изследване би могло да заведе допълнително други изследвания, които да в тази посока да бъдат, които надявам се да се осъществат. Но това казвам, честно казвам, аз съм песимист за тази посока, защото мисля, че тук става въпрос за църковна дипломация и за много други неща. Може би те сам ли той ще каже своето мнение в тази посока, така си мисля. Аз съм малко на противоположно мнение. Отец Рибов знае много, доцент Рибов знае много добре. Спомням, защото всички излизам от една школа, не така. Да. Спомням си на времето как се говореше за Тома Аквински. Винаги силно критично и най-важното, че ние нищичко не бяхме чели едно време от Тома Аквински. Само се чуваше за Сумата Лоя, това беше някаква така имагинерна книга и никой не я познаваше. Безспорно Тома Аквински дава голямата насока в католическата философия, така той е възприят атомизма. Ние само четяхме критика върху това нещо, но никога не се бяха докосвали до негови трудове. Сега, когато излезе пълния корпус на Сума теология и всеки би казал прекрасен превод и всичко, човек, когато се докосва от тези неща, разбира, че дявола не е чак толкова черен. Смисъл, в повечето случаи, аз подчертах още от самото начало, празника, успение, отговорно, съвсем отговорно го заявявам. Носи в себе си релативност. Ние смеем някакси на католиците, те там узаконовяват вярно или невярно, но има енциклика и казват това е. Тук при нас винаги има развитие. Всеки почва да тълкува по своему нещата и тогава, когато се появи един такъв труд, в това отношение, този труд някакси засенчва всяка една погрешна умисъл, човек му става ясно и се успокоява. Това е най-важното. Защото аз като православен християнин винаги съм имал своите безпокойства. И те са били много голями. Тоест, ако не се беше появил, да кажем, свети Григорий Палама и не беше дал своето учение, аз и сега ще имам тези безпокойства. Това примирение идва тогава, когато той дава, когато разделя същността от Божията енергия. И по този начин ти се примиряваш вече, осъзнаваш вярата си. Там винаги ще има антиномии. Тя такава е християнската вяра. Света Богородица е една антиномия, защото тя е втората Ева и в същото време напълно грешния човек.
понесла върху себе си тая греховност на света, но извела в този свят благодарение на това, че ражда Бога. Имаше една прекрасна студия, си, ти я знаеш, тя е на отец, ще така свети, на отец Георги Фуровски, Присно Дева. Да. Там точно тя работи ги развива. И това са толкова важни за всеки един православен християнин. Да, книгата е академична, но тая книга ще послужи на всеки един, който се устремил, който не вижда в православието единство, само отбелязването на празника, стоянието на църква, а истинското присъствие на този празник, осъзнаването на празника и влизане в тази глабинност на богословието, каквото носи Успение Богородично. Наистина, дълбоки размисли. Особено тук как се развиват нещата, у нея аналогии, които се правят с Възкресението. Много хубаво си ги извел тези неща, благодарение на светите отци. Освещаването на небето и освещаването на земята, както беше при т.е. Света Богородица, взимайки я с тялото, дава това освещаване на небето и поставяйки я в гроба, освещава земята. Ето, удивителни неща, които са развити. И главно, разбира се, при Свети Григорий Пална и при Филотей Кортния да учи. И разбира се, може би цялото богословие го намираме в един отказ от канона на Свети Андрей Крицки, който казва, че как беше прекрасният дом на Божието възнесение, мисля, че беше. Да. Говорите с това Богородица. Какво по-изпредно това? Аз искам само също две думи да добавя по повод на диалога с римокатолиците. Трудът на отец Стоян, мисля, че ясно очертава разликата и границата между православното вероисповедание на Успението на Божията майка и римокатолическия догмат. Да, то наистина отива една крачка след предишното поколение апологетически разработки, които просто отричат и са наистина антизападнически. То отива една крачка след това, казвайки, че да, и ние говорим за възкресение на Божията майка и може би дори за взимане в тяло, обаче първо това нещо не може да бъде догматизирано по начина, по който го правят римокатолиците, да бъде превърнато в догма. Аз затова акцентирах на понятието тайна. Това остава една тайна, която проблясва тук там и осветлява с присъствието си, но по никакъв начин не може да превърнем в догмат. И второ нещо. Причината за римокатолическия догмат е съвсем друга. Тя е различното учение за първородния грях, както се нарича. И оттам свързания с него догмат за непорочното зачатие на Света Богородица. Всъщност, догмата за възнесение в тяло следва от догмата за непорочното зачатие. Там не може да има съгласие, там разликите са доста големи. Идеята при римокатолическото богословие е, че понеже Света Богородица от нея е отнета вината за първия грях, и след като отнета вината, би трябвало да отнето следствието, т.е. тя практически става безсмъртна в момента, в който е зачената. Тя при нея има две течения римокатолически богослови. Едните казват, че тя въобще не би трябвало да умре, а веднага да бъде възприета за душа и тяло. А други казват, че тя все пак умира, но смъртта ѝ е доброволна, както смъртта на Христос. И тогава тя е съ-изкупителка заедно с Христос. Така че книгата очертава и тази разлика, всъщност посочва повече детайли. Да, тя може да даде повече детайли към диалога с католиците, но това не е по никакъв начин сближаване. Не, аз съм разбран. Става въпрос за сближане. Аз правях преди, че давайки ясна православна позиция, вече имаш аргументи, а преди аргументи имаш. Да, да, точно така. И тогава ти става и напълно ясно именно пък тяхната позиция. Защото това е много важно. Защото те така мислят. Когато ти вече имаш пред себе си ясното изложено учение на православната църква, това е най-важно. А мисля, че не би да се страхуваме, трябва да четеме всичко това нещо, защото идеята за непорочното зачатие от тук нататък вече губи идеята за личната воля на Богородица. А това е най-важното, защото реално, ако нямаше това
лично изказване, ето рабинята е господня, нямаше да го има и това боговъплащение. От тук, да, безспорно, тя е избранницата. В край на краища тя го решава. И това е личната воля. Пренебряг или по-скоро пренебрегването на личната воля. Удивително. Което ние го запазваме в успението на Светата Богородица Исус. Много сте въпроси, заповядайте. Ами аз ви попитала те, Стояна, ако може да ни кажеш нещо повече за светоотеческите празнични слова, които са включени в книгата. Защото наистина, както споменаха и отец Ангел, и доцент Риболов, чрез тези слова за празника, толкова тържествени, топли слова, си изясняват ни важни догматически истини и си изясняват и осветляват някои заблуди, се опровергават. Може ли да кажете нещо повече именно за включените проповеди? При анализа на празника съм се съсредоточил преди всичко върху гръцката традиция и върху стърбурската традиция за словата в чест на Божията майка. Всяко едно слово, което произнася от отците на църквата, независимо дали Хими Топлицки при нас, или Филотей Кокин, Григорий Полна, Теодор Сподит, Андрей Крицки, Иван Дунаскин на изток, т.е. гръцката и стърбурската традиция, всяко едно от словата, които те го произнасят по време на самото богослужение. И затова те акцентират върху тези детайли, които са във връзка с празника Успение на Божията майка. Всяко едно от словата си има своето значение не само за епохата, когато те са изречени, но аз съм ги актуализирал във връзка с наистина с тази тема, която развивам, с самата теза, която защитавам в книгата. И ми се струва, че без да бъде така, как да кажа, натрапчиво, съм успел, въпреки че когато човек изследва, все пак защитава своята теза, ми се струва, че съм се опитал да бъда напълно обективен и не съм акцентирал толкова само на възкресението на Божията майка, което безспорно съществува, както в късна традиция, така и в по-ранната традиция. Аз съм акцентирал изобщо на развитието на празника, в самата му поява, тогава, когато още не се говори за възкресение, тогава, когато се говори само за Успение, и вече дам тази поетапност, в самата книга може да се види тази поетапност, как вече започва да се говори освен за вземането на Божията майка на небето, за Успението и за вземането на небето и самото и възкресение. Така че аз по-скоро бих казал нещо друго за стълбурската традиция, тъй като словото на Стеклин Дохницки, както и разбира се химографските текстове на Константин Преславски и химографските текстове на Стеклин Дохницки, те са забележителни с това, че те някакси наскачат своята епоха. Те много по-рано, бих казал, от гръцките слова, говорят от гръцките химографи даже, говорят много ясно и убедително възкресението на Божията майка. Особено ще кажа с химографските текстове, които са във връзка с... Взимам повод от това, което го задавате въпроса. Химографските текстове, които създава Климент Охридски във връзка с празника полагане на дрехата и на пояс на Божията майка. Там в този празник, в този канон, който той състава, много ясно прави препратки именно за Успението на Божията майка и за нейното възкресение. Така че, това казвам... Превод и адаптация на гръцки канон на Седмия. Не чух, извинявай. Превод и адаптация на полагане на гръцки канон на Седмия. Публикувал съм го в преводи на гръцките отци в Първото българско царство, християнство и култура, някъде в средата на миналото година. Публикувал съм. Имаш предвид, че изцяло превод. Изцяло превод. И адаптация, разбира се, има адаптиране. Адаптация, да. Значи, доста по-нанен гръцки образец, който не е популярен просто. По-късно не е популярен. Остава в маргиналната литература. И това е много хубаво. Това означава, че все пак гръцката традиция, и тя е ясно категорично, говори по този въпрос. Да, очи за приятели.
понеже искам само да прочета нещо, понеже казвам, да искам ми се някакси нашето говорене да бъде по някакъв начин възхвала с това, ще прочита част от хемографските текстове. Само един текст, който ни представя начинът, по който се възхвалява христологичната теотокология или учението Света Богородица, свързано с нейната роля в христологията. Ето вижте, Синът Божий, който от теб прие тяло, съвършен по човечество и съвършен по божество, или по-точно казано в две съвършени природи, воли и енергии. Радвай се, Пресвято Присно Дево, Майко, която чрез слизането на Светия Дух си заченала Христос, Сина Божий, който от тебе прие тяло, съвършен по човечество и съвършен по божество, или по-точно казано в две съвършени природи, воли и енергии. Вижте всъщност колко дълбоко е това, този начин на изразяване на богословието в химни. Това е словото на отците всъщност, да. Има един цитат, който също много ме впечатли. Един, който се казва: кръщелният купел става майка на всички вярващи, заради Светия Дух, почиващ на Девата. Тук виждаме един паралел между Света Богородица. Не знам колко от вас са чували това народно название на празника Голяма черква. Чували ли сте го? Аз съм го чувал като названието на празника Успение Богородично в нашия край, в Родопите, като Голяма черква. По някакъв начин самата Богородица се възприема като образ и символ на цялата църква. И тук е връзката с тялото Христово, даването на плът на Сина Божий. Тя самата се превръща в най-близкото същество до Сина Божий, по плът. И от тук тя се превръща, виждате тази аналогия между купела, който ни приема в тялото Христово, чрез слизането на Светия Дух, и утробата на Богородица, върху която слиза Светия Дух и дава раждане на света Спасителя. Ето точно тези таинствени връзки са много интересни. Те се явяват в хемографията и в словата за празника. И така по някакъв начин не лично дълбоко ме удивляват. Да попитам още въпроси, заповядайте, ако има такива от публиката. Ами, аз предлагам да завършим нашата среща с едни също съвсем кратък цитат от книгата, ще прочета. Едни думи на свети Герман Константинополски, който казва: ти си наречено с определението Богородица не защото това единствено сме чули с ушите си, според изреченото в повествованието на писанието, нито защото нашите отци ни боговестиха това с най-достоверен разказ, но заради делото, което ти извърши за нас, със същата реалност да изповядваме както трябва и не лъжовно, с тиха радост и православно за Богородица. Много ви благодаря за тази вечер. Аз лично благодаря на всеки един от вас и отец става дава една хубава идея, която на теме на сърце, честно казано, да изпеем Тропар на Божията майка, така да приключа. Да, да успея. Рождествен Спо сохранива е си, по остене мира не оставила е си, Богородице. Представила ся е си к животу, мати сущи живота, и молитвами твоими избавляйши от смерти души наша. Е,
наистина да бъде слава Божия. Благодаря още веднъж на всички. Благодаря на всички.